Ето е клипа. Ето е клипа сега. 15 минути. Коля, Го. дай да отидем да рисуваме, защото си болнахте да има пър за пиене. Айде, да рисуваме. Най-новата творба днеска спи изфалшифицирали Асфалта. Ван Гог. Ван Гог е И брат му. слънчогледите. Бая време ги рисувахме тези слънчогледи. Тъшацка. Така. Чакай, тук отдолу имам, скоро фалшифицирах и Мона Лиза. Добре изглежда, не? И брат е. Коля, ние не сме продали още връзка, картина, бе. Добре, нали на Леонардо тайната вечеря прерисувахме? Ела да ти я покажа. Да покажем. Тайната вечеря. Снимай се, така, двамата сме рисували. Тайната вечеря? Що няма на тайната вечеря? Как да няма, къде е всичко точка, не виждаш? Ние двамата сме рисували и не бяхме на отпияни като рисували. По-трезви не бяхме, сега не ставаме за работа, ама... Ете. Ай, бачкай ти, бе! Ай, бачкай ти, бе! Бе? И как е? И голям клип. Голям клип. Фернандо! Не пише! Ела, стара! Азре!